Въпреки огромните заплати, които взимат всеки месец депутатите от БСП и ДПС, те отказаха да работят в парламента. Депутатите на Корнелия Нинова и Мустафа Карадая не се регистрираха и така бе провален кворумът на Народното събрание. За разлика от тях, Атака бе на работното си място, за да защитава интересите на българските граждани. БСП направи изкуствена засада за пореден път и сега парламентът не работи заради тях. Атака отново бе на своето място. Това заяви народният представител от Атака Павел Шопов. Това е важното за мен, че ние си бяхме на мястото, свършихме си работата. Не трябва да се драматизира случилото се. Това са редовни ситуации. Всички народни събрания се е случвало. От БСП отново направиха изкуствена засада, но явно това не впечатлява вече никой. Нормално ще заседаваме вторник, за сметка на днешния ден да бъде наваксано загубеното като дейност в петък. Така че не трябва да се драматизира това, което стана днеска. Разбира се, медиите ще го превърнат днеска в новина, но считам, че нещата са наред и няма от какво да се опасяваме за провал на кворума за в бъдеще.